Здравейте, хора! Днеска реших да направя този клип с цел да обясна на момичетата, играчите, култовите, млафови, начин на запознанство и начин на предлагане, късани и тем подобни. Така, започваме с първата фраза на един играч. Много си яка. Класно, да, определено. В смисъл, много си яка е много хубаво казано. Много съкратено. Да, класа ела. Много добро. Тествано, муцка. Перфект. Така, второто. Аз си търся сериозна приятелка. Така ли е? УФБ-то ли да намери? Мой? Знаех си. Да, там винаги има само сериозни момичета. У Фейсбук, брат, много сериозни. Или в кръчмата пред вас. Имаш уникални очи. Брат, ако ти кажа какъв цвят си, много хубав, че се получи. Сериозно. Много тъпо. За мен сексът не е на първо място. Ми за кой ти е тогава приятелка? Фани си животно. Така. Боже мой, ти си божествена. И любимата ми, искаш ли да дойдеш с нас да пием кафе? Това е горе-долу учтивото. Ела темна, ма! Ела! Да. В смисъл, положителни свалки са много тествани. Почти всеки ги е казал поне поведнъж. Някои може и да не са. Някой може да има свой собствен подход. По-добър, по-хитър. Ще се радвам да ми ги напишат. Хейтърите. Да. И другия. Начина на запознанство. Принципно във Фейсбук начина на запознанство процедира с хей, ЗДР, КП, КПРС. И днес ти видях в магазина. Беше много яка. Само пичуй да ви кажа предварително. Разберете в кой магазин е била, защото конфузно става къде кажа в кой. Или кажете в най-голямия. В нашия Триумфчето. Къде е? В Триумфче, ма! В Триумфче, бе! Спокич, бе! Така, на първата среща, принципно, ако е зимно време, той казва, искаш ли да те кушна? Да, това е много добър начин да опипаш навсякъде. Я задник, я крака, я кръст, я гръб. Представете ли си, ако има и по-големи рамена от вашите? Разкош. Другия начин е да идем на кафенци. Да, това не е лошо. Между другото, даже момче с приятел и приятел пият кафе. Това е хубав начин. Между другото, не мога да кажа нищо лошо относно това. Но, по-хубавото е, ако искаш да им се разходим, Димек, поварим малко надолу, да ме видят всички ми приятели, че съм те забил. Принципно, масово тръгват към момичето едно такова плахо и гледа като невинно куче и се опитва да я целуни и се моли вътрешно се моли момичето му отвърни с целувка. По-якия вариант, който на мен адски много ми харесва е и шахоем. Де ша вариш, бе, мой, къде? Де ша вариш, оим? Кой ти ка? И последното е начин на късане на играча. Като цяло играча няма начин на късане. Играча след като влезне на момичетата между в краката, да, това автоматично е краят на една връзка. Текна сълза.